Здравейте! Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Днес на 20 януари основните теми, които ще дискутираме в първата част на предаването, ще говорим с доктор Таня Перчемлиева, директор на дирекция контрол на заразните заболявания в РЗИ и Стара Загора. А във втората част на предаването ще се включим отново с видеовръзка с Ивелина Пашова от фондация Заедно в час, за да ни разкаже за програмата на фондацията Училища за пример. Започваме сега първата част на предаването с видеовръзка с доктор Перчемлиева от районната здравна инспекция в Стара Загора. Здравейте! Здравейте! Чуваме се и се виждаме добре. Надяваме се да осъществим този разговор и чрез тази платформа, която използвате. Така че да започнем направо с въпроса, който обикновено ви задаваме, свързан с COVID-пандемията. Намаляват случаите, доктор Перчемлиева, и тенденцията се запазва за около 6-7%. Може ли да кажете какви са данните за област Стара Загора от тази сутрин? Да, наистина радостното е това, че случаите вече намалят и бих казала, че заболеваемостта през последните седмици се съдържа трайно ниска. Тоест, от изминалите седмици, например днес сутринта по националната информационна система, която ежедневно следим и за вкараните случаи, положителни случаи на коронавирус, ще напомня както от ПСР тестовете от лабораториите, така и от бързите тестове, които са направени в съответните лечебни заведения, триажните кабинети, които са разкрити в област Стара Загора. Към момента ще проучим 29 случая, от които възможно е някой да има и повторно и съответно след това ги вече към обяд разбираме кои са новите случаи, кои са повторните случаи, тъй като по заповедта на министъра всеки положителен резултат ние го карантинираме отново и го проучваме, за да ограничим максимално да ограничим контактните в съответните семейни огнища, както и в училищата. Знаете, че учениците в момента от 1 до 4 клас провеждат явни обучения в училищата и съответно също предприемаме мерки, както в детските градини, ако има такива случаи, така и в училищата. Така че наистина бих казала, радостното е това, че към момента се задържа една, не бих казала ниска, но по-ниска заболеваемост в сравнение с октомври и ноември, когато наистина беше един много голям пик, където се регистрираха изключително много случаи. Имахме изключително много проблеми с хоспитализациите и с съответно карантинирането, тъй като цялата здравна инспекция беше организирана, за да предприема мерки, изготвя предписания. Съответно полицията бих изключително много благодарила, тъй като те ни помагат много за връчване на предписанията и съответно за предприемане на своевременни мерки. Понеже споменахте за учениците от 1 до 4 клас, които са присъствено, вчера говорихме с началника на регионалния инспекторат и тя ни съобщи, че има карантинирана една паралелка на територията на областта. Става въпрос за паралелка от Средно училище Иван Вазов в Стара Загора. Имате ли данни за нова заболеваемост при присъственото обучение? Да, така е. Аз не изключвам, че ще имаме и още такива случаи. Тъй като сега от февруари месец, ако започнат и по-горните класове учебните си занятия в училищата, това е напълно нормално. Не би трябвало да вдигаме нито паника, нито да се притесняваме от това нещо. Ние ги следим, гледаме още от вечерта да националната система, ако имаме такъв случай, за да ни пропуснем някой още вечерта да предупредим даденото училище, за да могат учениците да си останат вкъщи, тези, които са карантинирани. Така че това нещо се провежда. Много добра е работата с инспектората по образование, тъй като тази тясна връзка между началника на РУ и нас гарантира на учениците своевременни мерки в съответните учебни заведения. Имаме много малко случаи, такива, както е споменала, в Иван Вазов имахме случай и една паралелка е карантинирана и също така ще бъде удължена карантината, тъй като има пореден случай в съответната паралелка, което бих казал, че също е обичайно и нормално. Не би трябвало да се притесняваме от тези данни.
Може ли да кажете сега, когато говорим предимно и единствено за COVID, имате ли данни за друг грипен щам, който да сте изолирали вече? Не, нямаме за сега такъв изолат. Имаме указания от Министерството, ако започнат да се увеличават другите респираторни заболявания, т.е. тези лица, които са отрицателни за COVID, ние ще ги наблюдаваме. Най-вероятно ще предоставим и бързи тестове, които са комбинирани на някои места, за да можем да разграничим COVID от друго респираторно заболяване. Аз съм далеч от тази мисъл, че грипа няма да се разпространява. Не трябва да забравяме и за него. В момента много е благоприятна обстановката за разпространение на вирус на грипа и той обичайно имаме винаги подем към края на януари, началото на февруари, но сега регистрираните случаи са по-малко. Може би това играят роля и мерките, които предприемаме, дистанцията, ограничаване на контактите, носенето постоянно на маски и няма как да се разпространи епидемично. Но ние никога не го изключваме. И ще предприемем, може би, последната седмица на януари, началото на февруари, изследвания, наблюдения и съответно ще вземем и проби, които ще транспортираме до Националната референтна лаборатория, за да можем да установим все пак, ако има такъв грипен щам, който се разпространява успоредно с COVID, да го установим и На този да е като. етап казвате, че няма такъв. Не, на този етап нямаме такъв регистриран, тъй като все още не сме предприели такива мерки, защото заболеваемостта е изключително ниска от други респираторни заболявания. И още един въпрос, свързан с COVID. Мисля, че във вчерашния ден бяха разпространени данни, че може би всеки пети от новозаболелите носи този нов щам, за който се говори, че се разпространява бързо във Великобритания. А все още не са като че ли потвърдени тези данни. Имате ли вие такива данни? Как това всъщност се доказва? За съжаление, тук ние не можем да установим това нещо, само могат да го установят националните референтни лаборатории, то в София, ако провеждат такова генетично изследване или PCR, който би могъл да покаже, че това не е този вирус, а е друг вирус. Ние не можем това нещо да го установим, ние можем само да установяваме нивото на заболяемост тук в областта. Пак отново повтарям, ние за сега има един спад на Да. заболелите. По това нещо да се продължи да е една трайна тенденция, да се надявам и съответно малко по малко да излизаме от този, как да кажа, от тези мерки, които сме предприели, но това ще се случи само ако наистина гражданите спазват тези ограничителни мерки, които все още са в сила и отпускането на мерките, увеличаването на контактите между хората може да доведе наистина до една още такава неприятна вълна за COVID. Каквато всъщност наблюдаваме в Западна Европа. Да, която наблюдаваме в Западна Европа и която няма да е, как да кажа, няма да е благоприятна и за нас, тъй като знаем, че идва пролет, идва лято. И колкото по-малко имаме такива по-големи контакти с повече хора, толкова е по-добре в момента това да си остане една тенденция. Все пак може да имаме такава възможност. Може да отпуснат мерките от Министерство на здравеопазването, но ние трябва наистина да имаме едно на ум и да не се събираме с много хора, защото, както вече се чу в националните медии в Европа, този, който се имунизира или този, който е преболедувал, за себе си той може да не се разболее от COVID, но той може да стане носител на вируса на COVID-19, така че може да стане източник за заразяване на други хора. Независимо, че е вакциниран ли? Независимо, че е вакциниран, вирусът може да се намира в носоглътката, където при едно кихане и кашляне може да стане източник за останалите хора, които не са боледували или не са имунизирани. Така че в момента протича една наистина много добра кампания, която е за имунизиране на тези, които не са боледували в момента, защото това е важно да се направи. Тези, които са преболедували, могат да изчакат 1, 2, 3 месеца за тогава да се направи вакцинация, защото тогава ще има и повече ваксини.
за да може да ограничим наистина една голяма вълна, по-голяма вълна, която би могла да се случи Каквато се след. случва, да, пак да кажем, в Западна Европа и може би трябва да имаме готовност за разпространение тук на нещо такова. Затова сега Абсолютно. да кажем няколко, преди да кажем за ваксините, моля ви още един въпрос, свързан с триажните кабинети. Продължават ли работа те и до кога всъщност, защото доколкото знам, вие ги снабдявате с антигенни тестове? Да, наистина, да, така е. Триажният кабинет в ДКЦ-1 все още продължава дейността си. В него работят, той наистина е един от най-добрите триажни кабинети, защото работят и лекари, работят и лица, които извършват бързи тестове, ПСР тестове, извършва се прегледи, назначават се на място рентген, който може да постави точно диагноза и съответно да се назначи лечение, което да бъде адекватно за съответното лице. В Казанлък също има кабинет, който извършва тестове, така че ние продължаваме да зареждаме триажните кабинети с бързи антигенни тестове и смятам, че в момента тяхната дейност е добра и своевременна. Също така бих казала, че и джипитата по същия начин работят в тази област. Би трябвало и те своевременно да установяват лицата, които са болни от COVID, своевременно да им назначават изследвания и лечение, за да можем, колкото се можем в момента, да ограничим наистина инфекцията. Може ли само да кажете дали има промяна в тези прословути протоколи за лечение в хода на развитието на тази пандемия от март до сега? Най-вероятно има такива промени. Ние промените за протоколите за лечение, които получаваме официално от Министерството на Да. здравеопазването, които са утвърдени от Европейския център, незабавно ги изпращаме на лечебните заведения, които лекуват COVID, но през тази година нямаме такъв протокол, значи те си работят. Също така бих казала, че професор Пекова и съответно другите специалисти са си изработили много добре протоколи, имат много добра практика, имат много голям опит в тази област и специално за протоколите бих казала, че те биха могли да кажат много повече неща, Добре. Добре, минаваме на темата за ваксините. И да погледнем всъщност първо, базирайки се на данните на един информационен портал, тъй като там също вече има статистика за ваксинираните. 638 са отчетените в този единен информационен портал за област Стара Загора. И това, което прави впечатление е, че виждаме изключително ниския брой на реваксинирани. 15 е цифрата, числото в тази таблица. Може би най-малко от останалите областни градове. Кажете ни защо е така? Сега отново да повторя, защото има много брожения, защо няма ваксина, защо е толкова Да. малко, защо толкова малко са ваксинираните. Ние сме подали заявка, но виждате, че доставките на ваксини стават много по-бавно и не в тези количества, които ние бихме искали да имаме. Тъй като разпределението става от Министерство на здравеопазването и тези ваксини, които ни ги разпределят, ние незабавно ги определяме в съответните лечебни заведения, там където има желаещи медицински специалисти. Пак да повторя, че вакцинирането за COVID се прави поетапно, т.е. по фази. Има три фази, които ние трябва да спазваме. Все още сме в първата фаза, защото все още не сме обхванали лекарите, които са на първа линия. Наистина, първоначално знаете, че през 2020 година, декември месец, обхванахме 30 лица, които са от две лечебни заведения. В момента точно тези лица подлежат на втора доза. Ние сме осигурили дозата, даже не за 30, а за 36, тъй като дозите, които се предоставяха за един флакон, бяха 5, а сега в момента вече се утвърди и 6-та доза, така че тези, които са били планирани за 5 дози, в момента могат да имунизират и още един човек. Сега, що се касае до регистрацията в Единната информационна система, предполагам, че не всички лечебни заведения са регистрирали това, което трябва да регистрирате, за това излиза малко по-малко, отколкото би трябвало да бъдат. Към момента сме раздали 380 дози и тези 380 дози са направени по наши данни, по данни на лечебните заведения.
Така че това са дозите, които са предоставени. Това са ревакцинираните ли? Не, това са ваксинираните. Общо, да. Ревакцинираните, общо първа игла към момента се е направила на толкова. Ние сме получили и вчера получаваме още дози, които още ще се приложат на лекарите на първа линия. Ревакцинираните към момента са толкова, колкото са в системата, тъй Петнайсет. като в вакцинация се провежда на тези 30 човека, които са вакцинирани на 27-28 декември 2020 година. Осигурени са също така дозите, които са за тези 300, останалите лица, които са 360 за втора игла, но но 21 дена се навършват след една седмица, така че ние следим това, което трябва да се осигури на лечебните заведения, за да могат тези лица с първа игла да се имунизират с втора игла. Наистина, дейността е много сложна, защото трябва да просто. Моля ви, аз разбирам, че е сложно, но нека пак, за да не правим волни съчинения, нека да уточним. До тук в цялата област са вакцинирани 638. Тази цифра така ли е? Между 380. Да, тоест, да, това са имунизираните. Имунизираните с първа игла. С първа игла са 638. Това ли е цифрата? Това са дозите, значи към момента имунизираните с първа игла са 380. 380, разбирам. 380. От тези 380, 30 лица вече би трябвало да са ревакцинирани, тъй Разбрах. като ние достигнахме ваксината вчера и някои се ревакцинират, на други им предстоят да се ревакцинират. Така че до края на седмицата тези лица трябва да са ревакцинирани, т.е. трябва да имат и втора игла. А Останали първа игла са получили 300. Колко души са получили първа игла? 380 към момента. 380 и от тях 30, да кажем, Да, предстои 30 тези, които бяха днес или вакцинирани утре, с. тези, които бяха миналата година вакцинирани. Да. Тези до края на седмицата трябва да се обхванат. Добре, какво количество обаче е необходимо? Казвате 380, от колко заявили желание? По нашите първоначални данни, които събрахме, лица на първа линия са подали някъде около 1200 човека. 1200 човека, които тогава са имали желание, нали, разбирате, че със всеки един ден цифрата се променя, някои се отказват, други се разболяват, трети пък имат желание, така че предполагам, че се въртим около тази цифра и ние преди да заявим или получим дадена ваксина, се свързваме с лечебните заведения, допълнително уточняваме бройките, за да може всички желаящи към доставянето на ваксината да бъдат обхванати, включително и тази бройка, която остава шестата, за която, да речем, те не са имали планиране. Ние гледаме да осигурим от други, които желаящи от други лечебни заведения, за да може да не се изхвърля нито една доза ваксина в област Стара Загора. Кога обаче тези 1200 души заявили желание медици ще бъдат вакцинирани? Искам да се вакцинират максимално бързо и даже бих казала, искам да Имате се ли вакцинират. вие някаква... Аз знам, че независи вие направихте тази уговорка. Вие правите заявки, но имате ли при вас график от София, в който да има дати, на които пристига поредната доза ваксина? За да можете и ние да можете да ни отговорите на въпросите съответно. Днес, например, отиваме в Пловдив да вземем 19 флакона, които вече са разпределени между лечебните заведения, така че имаме още разпределени 312 дози, които ще бъдат приложени на лица от първа линия. Така че някъде около 692 човека ние ще имаме обхванати с тези дози, които сега последната доставка, която ще я получим за лица на първа линия. Надявам се, че до края на януаря, ако има наистина по-голяма доставка, организацията ни е много добра, ще направим всичко възможно, желаящите от първа линия да бъдат обхванати, за да можем да пристъпим към втора фаза на имунизациите. Това са, съответно, знаете, учители, социални домове. Така че нищо, как да кажа, всичко, което зависи от нас, ние го правим, за да може да бъдат ваксината да бъде доставена на съответните лица. Тоест няма такъв график, да разбирам, че не знаете, Ами примерно февруари няма месец. как да планирам, Да. да. Няма как да кажа и не мога да кажа с точност кога ще бъде приключено с първа фаза. Когато ви подадат от Пловдив, така А ли да февруари ще разбирам? приключим. Да.
Моля? Когато ви подадат, да речем, от Пловдив, откъдето вие взимате флаконите? Пловдив или Бургас. Това не са центровете, от които получаваме дозите ваксина. Просто ви казвам, че надявам се, че до края на февруари ще приключим с първа фаза и ще започнем с втора. Края на февруари, казвате? Началото на февруари. А началото на февруари приключвате с първа фаза, която е първа игла на медиците, нали? Това е, да, с първа игла на медиците и част с втора, които вече имат 20-21 първата игла. От тук нататък сте на фаза все още организация на ваксините за социалните домове и за учителите, макар че този процес ми се струва, че се измества доста във времето, след като не е приключила още първа фаза. Да, ще се измести. Но ние имаме вече информация колко учители, колко помощен персонал в училищата, колко желаещи потребители и персонал в социалните домове имат желание. Има изготвени списъци, имаме готовност. Подали сме информацията в Министерството на здравеопазването като план, който искаме да получим за втора фаза. Така че имаме ли ваксина, ще приключим с първа фаза и ще започнем с втора фаза. Въпросът е да имаме достатъчно доставка на ваксина. Все още вакцинирате с Pfizer BioNTech, нали? Тази ваксина на Moderna не е пристигала тук като. В областта не е пристигала. Вие чувате, че тестите с нея се обхващат само в град София. Да. За сега в нашата област нямаме разпределена такава ваксина. Тя е много малко, която се достави в и втората пратка на Модерна. Е много малко количество, за да се раздаде в всички области, но за сега нямаме такава доставка. Има ли оплаквания, странични реакции от вакцинирането до сега? Поддържам връзка с лечебните заведения, които прилагат ваксината, и когато се отчитат при нас, обикновено това ми е първият въпрос, който го задавам. До момента нямаме някаква странична реакция, която да е нежелана реакция, която да е по-сериозна. Единствено съобщават болка на място на обождане, което според мен е много обичайно нещо, което на всяко едно нараняване на кожата или на мускула съответно дава такава реакция. Но други опасни странични реакции от тази ваксина към момента нямаме. Имате ли обяснение защо все пак не е толкова масово желанието на лекарите да се вакцинират? Ами смятам, че това е също разбираемо и обичайно, тъй като ваксината е нова, вирусът е нов, всички казват, че много малко изпитвания е минала. Но ще повторя, че това е убита ваксина, инактивирана ваксина, която виждате, че не дава нежелани реакции. По-скоро ще проследяваме до каква степен тази ваксина ще създаде устойчив имунитет и колко този имунитет ще продължава, защото никой категорично в момента не може да каже. Знаем, че само той ще бъде до няколко месеца. Знаем, че всеки организъм реагира индивидуално на такива антигени, които се вкарват в организма, и дали ще са имунитет, траен имунитет, колко той ще продължава. Това са въпросите, които предстоят да се установяват. Няма заразени след поставяне на ваксина. Знаете този случай в Хасково, който се коментираше тази сутрин? Абсолютно категорично това не мога да се съглася, пък и не можем да очакваме след вакциниране заболяване. Да. Тъй като тази ваксина не съдържа вирус, няма как то да предизвика заболяване. Добре, да кажем малко все пак и за тази организация, която предстои. Какво трябва в момента да направят социалните домове и учителите? Всичко, което се изискваше от тях, е направено, т.е. да се запишат. Нали? Всичко, което предстои, да, е направено. Всеки един дом, особено с стари хора, тъй като тези ваксини се прилагат над 18 годишна възраст, няма как да имунизираме деца с тази ваксина. Че персонала и домуващите на социалните домове имаме като списъците, и в списъците се съхраняват в самите домове. Това са данните, които разпространихте в началото на седмицата. 990 са учителите по списък. Точно така. Да, точно така. Това са последните данни, които сме събрали от инспектората по образование и съответно социалните домове от общините. Това са данните, цифрите, но всеки един социален дом, който е предупреден, според мен има готовност. Ние по същия начин имаме готовност за реакция,
Предупредили сме, изпратили сме писма до всички общини, за да могат да бъдат сформирани имунизационни екипи от лекар, медицинска сестра. Ще бъдат проведени обучения идната седмица на тези екипи, имунизационни екипи, как точно правилно с техниката, как се прилага ваксината, как трябва да бъде тя регистрирана в единната имунизационна система, как може да се изкара сертификат от нея. Може би слушате, че Да, това е да. последно, вече се коментира. Така че на всички тези етапи ще бъдат обсъдени, ще бъдат обучени добре, за да няма множество въпроси, когато се тръгне масово да се вакцинират тези хора. Но няма никакъв проблем. Ние имаме готовност да оказваме всякаква методична помощ точно в вакцинирането, тази вакцинационна кампания, която предстои. Сега основният въпрос е кога? Кога ще започне ваксината при социалните домове и при учителите? Да се надявам, че към средата на февруари ще стартираме. Пак ви казвам, ако има ваксина и ако има достатъчно доставена ваксина, ние максимално бързо ще приключим с лекарите и ще започнем с учителите и социалните Само домове. министъра ли може да отговори на въпроса кога ще има ваксина? Ами, той е лицето, който отговаря на тези въпроси, но според мен те също не могат да кажат със сигурност, тъй като зависи от доставката, от разпределението и от Да. Европейския съюз. Така че по страни как се разделя ваксината, как се разпределя, и те може би с точност не могат да кажат, но доколкото чувам, очакват с хиляди дози ваксини и се надявам, че в един момент ще имаме достатъчно доставки. Имаме готовност да посрещнем ваксината, имаме необходимите Как се фризери, които. съхранява тук? Къде се съхранява на територията на областта? На територията на областта имаме готовност в фризери да съхраняваме, тъй като знаете, че имаме и обикновена хладилна камера, в която се съхраняват другите ваксини, но и сме закупили фризер, който работи на минусови температури и отговаряме на всички изисквания за съхранение на ваксините, но в момента ние не съхраняваме ваксина за COVID, тъй като получаваме директно от Пловдив и от Бургас. Там се размразява ваксината и ние организираме транспортирането и доставката до лечебните заведения в рамките на 5 дни тя да се използва. Така че логистиката за имунизирането в момента е много сериозна и гледаме да не се изхвърли нито една доза от ваксината. Въпрос свързан с предстоящи тестове, антигенни тестове на учителите. Разбрахме, че предстои такава кампания и тя ще се извърши с вашата организационна подкрепа. Кога ще се случи това? Да, по места работят други екипи за обхващане с антигенни тестове, т.е. местни екипи. Ние решихме в РЗИ да организираме няколко екипа, които да тръгнат по училищата в областта, за да може до края на месеца да обхванем абсолютно всички училища и всички желаещи с бързи антигенни тестове, също така и детските заведения. От четвъртък, вчера получихме информация от Инспектората на образование с желаящите, броя на желаящите. Преди това ние сме си направили нашата логистика. И днес ще направим всичко възможно да разпределим екипите, да предупредим училищата, за да могат и те да се подготвят най-късно в петък да започнем обхващането с бързи тестове на всички желаещи учители и помощен персонал в учебните заведения в Очевидно областта. имате предвид тези, които работят присъствено в момента. Не, всички. Всички желаящи, т.е. не само тези от първи до четвърти клас, но и останалите учители и помощен персонал, които имат желание да се изследват Предвид, с че антиген. те са дистанционно и не всички са уведомени за тази кампания, затова направих това уточнение. Да. Затова и ние дадахме възможност на Инспектората на образование, освен да съберат желаящите, да ги предупредят, че в периода четвъртък до края на месеца ще бъдат извършвани такива тестове. Съответно, имаме телефонните номера на директорите на училища, предварително ще бъдат уведомени, за да могат те да се създадат тяхната организация и всички желаещи да бъдат на лице на дата и час, който съвместно определим. Колко учители са заявили желание за такива антигенни тестове? Значи те са над 1000 в цялата област. В момента цифрата не е пред мен, тъй като вече са ме дала да я обработват. Да. Можем да ги разпределяме. Така че това не е за нас голяма цифра. Изследвали сме и много повече. Така че ще направим 16 екипа, сме формирали в РЗИ Стара Загора.
Така че всичко възможно ще направим. Имаме необходимия опит, това не ни е за пръв път, така че да можем да обхванем всички желаящи. Естествено, зависи от организациите на съответните учебни заведения. Тоест екипа на място в училище ще взема тези натривки и Точно така, ще няма да ги разпределя. събираме на едно място. Всеки екип ще отиде в съответното училище и ще извърши в здравния кабинет. Всяко училище си има здравен кабинет, ще извърши там необходимите тествания. Тези бързи антигенни тестове всъщност показват дали има инфекция в момента, наличие на инфекция в момента, Точно нали? така. Тези Да. антигенни тестове показват дали в даден момент протича остро инфекцията и съответният човек не е източник съответно на зараза за останалите. Това е целта, да отделим тези, които са позитивни, да ги изолираме, за да не могат да станат източници на зараза, когато съответно започнат учебните занятия от месец февруари. Ще успеете ли да обхванете всички желаящи преди 4 февруари, когато се очаква връщането на учениците в клас? Категорично да. Писмото на Министерството ни уведомява, че до 4-ти трябва да ги обхванем. Аз предполагам, че до края на януари, сега може да останат и до началото на февруари някои училища, тъй като все пак те са доста, но смятам, че до края на януари ще се справим с тази задача. Добре, на финала на разговора ми се иска пак да уточним колко са вакцинираните в момента и до края на седмицата колко ще бъдат вакцинирани. С първа игла 380. Човека или дози? 380 човека. 380 лица, Ли, да. 380 здравни работника на първа линия, съответно и 30, които вече до края на седмицата би трябвало да приключат с втората игла. Предстои още на последващи етапи други с втора игла, така че да не ги Добре, говоря, до защото... края на тази седмица е това, включително с тези 19 дози, които ще вземете. Тези 19 дози, които днес ще ги вземем, не 19 дози, 19 флакона, Флакона, които да. ще ги 19 флакона, които ще ги вземем от Пловдив, вече са разпределени по лечебни заведения, които ще се обхващат с първа А доза. те влизат, да, влизат в тази бройка, да Не, те не кажем. влизат в тази Ага, бройка. добре. 380 говорим за имунизиране с първа Добре. легла. 19 по 6 допълнително. Тези 312 дози, аз бих казала, които са ни разпределени, но в момента от тези 312 дози получаваме само 19 флакона, които могат да бъдат оползотворени до края на седмицата. Защото пак повтарям, че флакона е годен 5 дена. И реално ние гледаме до края на седмицата колко лица ще бъдат обхванати. Добре, благодаря. Даваме дозите. Благодаря ви за участието и заключването и ви желая успехи и така, да сте здрави. Благодаря. Вие. Благодаря. Доктор Таня Перчемлиева в предаването Сутрин с нас, директор на дирекция Контрол на заразните заболявания от Районната здравна инспекция. Рекламите сега.